Това е Baby Block в розово, 8 вида хартии, по 4 от всеки дизайн. Размера е А5. Тук в розово. Много нежни. Изключително подходящи за бебешко албумче. Тук има и мечета. Сърчица, точки, каренца. Тази е много красива страница. 4 броя имат от нея с мечета. И тази е с подаръчета и с пеленца.